Здравей, Литован Крил. Здравейте. В този клип за да видиш, че качвам клипове и съм ти голям фен. Ето. Историто ми, което съм гледал. Абе, 3 години чекам да зареди. Ео. Тук гледал съм някакви други неща. Имам абонамент за тебе, както за знака. Ето. Това вече не съм гледал. И да, качвам клипове. Чакай се. Как те раги по-скъпо от Майнкрафт? Ето в момента сега започвам. Също имам един друг профил, който съм качвал. Ето. Ragia.com. Просто имам един приятел, дето вместо ком пише ком. Значи да се може Ага. имам по-голям шанс да ти спечеля хем... Не. Какво беше, бе? Giveaway, май. Дай пък за 100 път да го гледам. Giveaway. Май. Какво става впечатлително тук? Играем Майнкрафт и както прочетохте, в момента се провежда giveaway, който ще можете да спечелите два премиум акаунта, които ще можете да смените скинчета, ще можете да влизате в сервери, които са премиум, които са забранени за нормални крадени майнкрафтчета. Така, сега как ще можете да се запишете? Първо трябва да сте мой абонат, т.е. да се абонирате, ако не сте се абонирали. Трябва да си оставите лайкчето под клипа и също да запишете един коментар. Тоест не само един, можете да си пишете колкото си искате коментари, колкото повече, толкова по-голям шанс да ви видя. Така че ако искате, можете да си пишете колкото си искате коментари, какво трябва да напишете, записвам се и тирените си кой от двата акаунта искате да спечелите. Един е Хенри 123321 или просто пишете Хенри, а другия можете да напишете записвам се Beam Digger. Така. Нищо друго не трябва да направите, трябва да сте мой абонат, трябва да лайкнете клипчето и да си запишете кой от двата акаунта искате да спечелите. Не. Мишо, тръгна ли му интернет? Сега какво ще ми кажеш, че Терагия не ми тръгва на този компютър? О май гад, Терагия не ми тръгва. Колко трябва да дъстем този компютър? Не знам. Да не ти трупа Терагия. И благодаря предварително, ако ме избереш, така че... Благодаря. И даже ако искаш да ми видиш и двата профила в VBOX. Даже ако искаш не му дай. Какво е? Да, И благодаря предварително.